така най-щастливия, може би, ден от живота и как се чувствате? Чувствам се страхотно и чакам следващия най-щастлив ден в живота ми. А именно, когато госпожа Костова ще стане мама Костова. А вие как се чувствате? Страхотно. Невероятно. Какво си пожелавате от тук нататък за напред? От тук нататък си пожелавам здраве и, както вече казах, съвсем скоро дойде втория най-щастлив ден в живота ми и съпругата ми и детето ми да бъдат винаги живи и здрави и да ми дават сили да се грижа за тях. Споменахте няколко пъти втория най-щастлив ден в живота ми. На път ли е вече, или? Все още не. Искаме всичко да си я поредя. До вечера. Живот и здраве. Започваме пък, когато каже Господ.